съм Нарек Фериджи. Днес ще ви покажа как да направите Bookit сервер. Portiglice erenlerden değişir. Beta Blue setup. Всички са Beta Blue. Това ще сте рекомендук. RB. Аре, добре, сега. Ще... Мишката се бъдна. Ако не... Бъгва. Ако не бъгва, казах. Самара. Не бъгва това нещо. Ще сложа на парчик. Сега пак е много. Save as. Save as desktop. Save as survey. Тъй глупости. Както видите, тя се увелича на десктопа. Много, да, ето край Bookit. Сега правите една нова папка. New folder и така, само New folder, ще направите. Слагате тук и сега за моя компютър има, аз не се правя към Bookit сервери, но за моя компютър има специален run и той рun май става за всички компютри и така. Ще се хора. Това няма го правите ви, аз ще сложа кода в описанието, ако искате да експлорирате. Ако ме ходите прям Notepad плюс. О май гад. Добре. Значи това е моят код за Bookit сервера. Пауза е, значи ще е сериално IP, този код ще го оставя в описанието. Сега New Folder. Craft Bookit задължително да преименувате на само Craft Bookit. Сега създавате нов текстови документи. Така го стои така. Отваряте го. Добре. Бъднато ме това, не знам що. Нов път. Сега тук слагате този код. Ние ще го има в описанието. Както да. Сега отивате на файл. Save as. Тук. И разрешам ви. Правите го на run.bat. Задължително на bat. Трябва да завършва на bat. All files. Ето. На всички файлове. Save. И го затваряте. И ето вашия run. Той го трите. Влизвате го. Така. Сега run. Искате run. И сега зарежда вашия Bookit сервер. Зарежда. Сега зарежда света и спазна пипа докато зареди. И така хора, пак съм тук. И като изпише това info down дъра for help тт, пишете стоп. Конзолата стоп. Save in chunks. Overworld. Пауза. Така. Сега имате сервер. Ето сервер. Така. Отваряте го с Notepad. Защо два Notepad, не ме питайте, не знам. Така. Сега сервер бар, свалям отбарайте, не си, така. Enable.
се, е сервер IP. Сега за по-сложната част. Влизате в нета. Мишка е много гадна. Що днес се предсаква, не знам. Така, ето го вашето. Сега в старт менуто пишете CMD. Пишете IP config. Така. И сега гледате вашето Gateway IP. И го пишете тук горе. 192.61.1. Натискате го и сега ще влиза потребителско име и парола. Значи ако сте натъпа линк, вашата парола и паролата юзера ще е админ. Обаче аз съм на VivaCon, моето е някакво root, някакъв пас. Така, искам OK. Влязахме в рутера. Отивате на Basic, отивате на NAT и искате Virtual Server. Аз даже вече съм хоснал тук един, ама... Не, знаеш какво? Ще ви направя, ще го изтрия. Ще направя нов. Така, това не го барате. Тук пишете Minecraft. Така. Ау, го слагате на задържано на TPC. Server port, значи пишете 25565. Това е на Minecraft порта. 25565. Сега на local IP адрес пишете не Gateway IP, а пишете вашето IPv4 адрес. И си го пишете. Аз май съм го писал, не. 192. Кое? Макса. 192.168.1.7. Моето така май. Да, така е. Startport 25565. Endport 25565. Искате, отивате долу и Submit. Така. Затваряте това. Сега, коя IP да сложите в самия сервер? Пишете вашето IPv4 адрес, който е 192, моето е така на 168.1.7. Това е моето сервер IP. Това сервер IP го слагате. Го сейвате. Обаче, вашите приятели да могат да влизат в сервера, да могат да влизате в интернет и пишете What is my IP? Enter. Така. Това е моето IP и сега аз не пускам сега сервера, но казвам ви. Вече имате така, обясних ви, натискате Run, зарежда файловите, зарежда ги. Ето за глупости, зарежда отново. Така и вече вие влизате с вашето IPv4 адрес, пък приятелите влизат с това IP, което им дадете от нета. С 25565 спорта. И това беше от мен, дано съм помогнал. Ако имате нещо, пишете в коментарите. И до виждане.